Помниш ли, преди 6 години бяхме просто колеги в голяма IT компания. Така е. И сега отново сме колеги, само че вече в живота, в бизнеса и в отглеждането на близнаци. Още от самото начало ни свързваше нещо повече. Мечтаехме за свобода, за един по-голям смисъл и именно тогава направихме първите си стъпки в приключението Aquasource. Още без деца, без годинощи с памперси и с играчки навсякъде, но с ясното съзнание, че това е нашият път. След което изградихме нашия екип и имахме възможност да достигнем до хиляди хора и успяхме да постигнем това като екип, не толкова като бизнес партньори, а по-скоро като съмишленици с една обща визия. Преди 2 години към нашия екип се присъединиха и най-сладките съмишленици Андрей и Валерия, нашите близнаци. Те вече са ветерани в Zoom срещите, в семинарите, в пътуванията. Аз съм напълно убеден, още повече като виждам колко много харесват продуктите. А бизнесът ни с Aquasource дава точно това. Свободата да бъдеш себе си, да пътуваш, да подкрепяш толкова много хора. Една прекрасна общност. И това си е нашата лична история. Една история за развитие, за екипност, за здраве и за много любов. Ние сме Поли и Спас и ако усещате, че искате свобода, смисъл и подкрепяща среда, всичко започва с казването на едно да към себе си.